настоящето видео ще ви покажем как се импортира склад в плюс-минус. След предварително подготвен файл от операция експорт на склад, експортирания склад може да бъде импортиран в базата автоматизирано. Преди импорт на склад е необходимо в аналитични признаци, обектът, в който ще се прочита информацията, да бъде добавен. Обектът трябва да бъде добавен и в екран обекти. Преминава се отново през операции импорт-експорт четене на склад. Операцията позволява по множество начини да бъде прочетена информацията според предварителните настройки. Опция четене в има падащо меню с избор от избран обект или няколко обекта според броя на експортираните. При първата опция записаните данни на склад може да се прочетат в един обект, а при втората в повече от един. Поле обект-обекти. Ако в поле четене сме избрали избран обект, то в поле обект от падащото меню ще можем да изберем конкретен обект. Ако в поле четене сме избрали няколко обекта, то в поле обекти от падащото меню ще можем да изберем няколко обекта. От поле четене се избира кои параметри да бъдат прочетени. При избор на всички параметри ще се прочетат всички параметри на записаните артикули. Важно! За да се прочетат параметри количество и средна цена, задължително трябва да се постави отметка на четене на количества и средни цени. При избор на продажни цени ще се прочетат само следните цени на избраните артикули: цена ДРДДС, цена 0, цена 1, цена 2, цена 3, цена 4, цена 5, цена 6, цена 7, цена 8, цена 9, цена ДР и цена ЕД. При избор на избрани параметри се отваря допълнително поле с параметри. В полето ръчно се въвеждат само определени параметри, данните за които да бъдат прочетени от файла, например, код, баркод, ДДС. При избрана отметка добавяне на новите стоки в склада ще се добавят новите стоки в избрания обект, а ако не, няма да се добавят. При включена отметка четене на количества и средни цени ще се прочетат количества и средни цени, а ако не, няма да се прочетат. Отметката да не се четат параметри без стойност е включена по подразбиране. Ако остане включена, няма да се прочетат параметри без стойност, а ако не, ще се прочетат и тези без стойност. В полето кодировка се избира кодировката, в която да бъде прочетен файлът. В случай, че е избрана отметка четене на количества и средни цени и при избор на бутон четене, програмата извежда следното съобщение. При четене на количества и средни цени ще заместите текущото състояние с намерените данни във файла. При неправилно зададени стойности това може да доведе до грешни данни в справките. Желаете ли да продължите с четене на данни в склад? Ако се избере отговор да, данните ще могат да се прочетат. Отваря се допълнителен екран за избор на файл, който да бъде прочетен. А ако се избере не, данните няма да бъдат прочетени и няма да се отвори допълнителен екран. Чрез бутон четене се отваря допълнителен екран за избор на файл. Форматът на файла може да бъде CSV и има точно определена структура. След избор на файла, данните за склада се добавят в базата в зависимост от зададените настройки. След прочитане на файла е нужно да рестартирате фирмата от екран избор на фирми, за да се актуализира информацията. При избор на прочетеният склад от екран обекти се вижда импортираната база данни. Абонирайте се за канала ни и посетете сайта ни за още полезна информация.